Целта на нашата академия е да развиваме умения за финансова грамотност у децата от ранна детска възраст. Но не само свързани с финансовата грамотност, а като цяло полезни умения за целия им живот. От рода на дисциплина, поемане на отговорност и по-висока осъзнатост, която ще им гарантират едно по-добро и успешно бъдеще. Сега ще играеме на избегни фалита. И ще раздаваме карти. По колко карти се раздават? По 6. По 6! Супер! В момента сме създали няколко продукти, образователни карти, както и детска книжка за най-малките деца от 3 до 6 годишна възраст. Нашата дейност е страшно важна и за деца, и за родителите, защото виждаме всъщност от нашите карти, игра, които са за семейството, както и за книжките, че дори родителите се обогатяват от това да четат на децата си и да играят с тях. Децата се учат на това как да виждат възможностите пред тях по по-различен начин, как да ценят не само парите, но и времето си и нещата, които всъщност са важни в този живот. Участвайки в инкубатора Растеж, успяхме да срещнем други социални предприемачи и да обменим опит. Социалното предприемачество е нещо, което носи дълбоко удовлетворение и смисъл. Моят съвет би бил: следвайте сърцето си и правете неща, в които вие вярвате. Бъдете търпеливи и имайте предвид, че предприемачът е човека, който върши всичко. Той в началото е ядрото на цялата промяна, която иска да види в света.